значение, когато с колегите се борите за победа в Decathlon Box Office. Decathlon Box Office е игра, вдъхновена от тайната или явна мечта на хиляди офис хора да си имат боксова круша в офиса. Да си имаш боксова круша в офиса е разтоварващо. Бори стреса и помага да държиш някаква форма. Проблемът е, че вместо в боксова круша, много офиси предпочитат да инвестират в досадни неща като кафе или хартия за принтер. Decathlon Box Office е решението на този проблем. Искате круша? Даваме ви я. Това е лесната част. Трудната част е тази, в която я запазвате. В Decathlon вярваме, че всеки спортен уред трябва да бъде използван пълноценно. Затова добавихме към този боксов тренажор Domios датчици и софтуер, който отчита всеки удар по крушата и го отразява онлайн. Ако видим, че правите по 1500 удара всеки ден в продължение на 4 работни дни, крушата остава при вас завинаги. Ако обаче не си изпълните бройката дори един път, идваме и си я взимаме завинаги. Как ви звучи? Правим ли го?